пейките му, върха е. Масите му, камината му, друга пейка, чешмата, стълбата, красота. Деничен камък, истински, пътечката, къщичката, люлката, върха. Супер! И облаците, един турист. Все още се плашиш от дъжда с чадър. Върха е. И от мен на сен. Красота! Това е истински водичен камък. Нашите родители и дядовци са правили брашно долу на воденицата. Беседката.